Възкръсна тя от клади и кланета, да бъде под звездите ни една. Възкръсна тя в ограбени полета, да сее в тях отново семена. Възкръсна тя по урви и върхари, да изкове за себе си крила. Възкръсна тя, да бъде пак България, каквато цели векове била. Българио, родино моя свята, кърмилнице на вяра и борци. Веднъж ли те разкъсва черен вятър? Веднъж ли в теб, закрилени крадци, историята древна ти крадяха даже твоите земи, но тебе да откраднат не можаха. Ти надживя и робства, и тъми.